Чакай, това е втора част! Остави шибаното скъпо вино. Дай, карай. Виното колкото е много виски. Да бе, ти лука си мен. Та мечка има 2 гъза, какво става тук? Дръж. Не бе, мен. Не. Стига не си пари пакети, Чакай да им обясним да им влеме. Да им влеме същ разум. Какво се мъчите? Уважаеми! Всеки ден от понеделник до събота и от 9 до 20 часа до неделя. Ей, бросури, сами приятел! Екипът на Мега Маркет Рода Благодаря на екипа. Екип, обичам те мен! Ти не си чист. Nah. Бързо, имаш време. Nah. He's gonna choose me. Има хора слейк. 3, 2, 1. Не, тук не може да минем, мен. Снимай ти малко, топа. Не гледам. Има кисели краси. Вече шиването се случи. Калифорния. А това ще го плащаме ли памете? Ими дай го, остави го негде, тук го се на 10 подаръци. Махни това от върта. Остави го меч, ще го погали. Я го става, Ма човек, как ще го плащам ти лука? Я го плащам, мен. И как? Я го става на допълно място. И па е тука? Не, скъпа, мен. Ма къде ще го... Ма къде са? Его, добре. Остави това на върта да ти. Добре. Да. Не, че го чука. Здраве желаем. Леко кораба го прикираш, не направо с него. Заповядай. В кой квартал сме? Ти, ела сме. Какви неща да ти ги накупим? Добър вечер. Добър вечер. Ще си купим Как това е уиски. петъчната вечер? Браво. Ти го. И за нас така. Много старателно. Само така. Дай, седи на събестяване.